Здравейте, резултатите от последната сесия на Европейския парламент, която току-що завърши. Първо, смяната на щафетата. Гръцкото председателство пое, представи своите приоритети. Министър-председателя Андонис Самарас даде 4 приоритета на гръцкото председателство. Икономически растеж, довършване на втория етап от изграждане на банковия съюз, имиграционната политика и разширяването на Западните Балкани. И по четирите теми България има какво да каже и се надявам нашите приоритети също да съвпаднат с тези на гръцкото председателство. По тази тема си заслужава по-широко да бъде обсъдено. Втора тема, която беше важна, е свободното движение на граждани. Един дебат, в който всички противници на свободното движение, начало с господин Фараш, някакси се изпариха от парламентарната зала. Нямаше ги, почти нямаше и аргументите. Това е така, защото се обсъждаше с факти. И това, което видяхме, е, че не само позицията на комисията е изключително твърда, но и трудно могат да се намерят аргументи да се защитат ограниченията пред трудовия пазар. Българските граждани ще се възползват и то изцяло от свободата на движение. Социалните системи не могат да бъдат дискриминационни към гражданите на България или на други страни. Свободното движение е от полза за цялата европейска икономика. Всъщност, свободното движение създава предизвикателство в България и особено свързани с демографията. Трябва българската държава да вземе мерки за това да задържа квалифицираните специалисти. Те няма да бъдат ограничавани, напротив, ще бъдат търсени в Европа и това се видя в този дебат в Европейския парламент. Една тема, която е интересна, тя беше предизвикана от малтийското законодателство и темата е свързана с продажбата на европейско гражданство. Продажбата в кавички, разбира се. Малта обяви, че за срещу 650 000 евро инвестиции е готова да предоставя малтийско гражданство. Това предизвика много остра реакция, включително и на Европейската комисия. Процедурата по даване на гражданство на национален паспорт е свързана с произход, с някакви връзки, специални интереси и така нататък, но не и с ценоразпис. И както каза заместник-председателката на комисията, няма цена за европейско гражданство. Една важна тема също за България е свързана с обществените поръчки. 20% от европейския брутен вътрешен продукт минава през обществени поръчки. В България е много повече. Ние виждаме, че цялата икономика се върти около публичните средства. Обществените поръчки би трябвало да станат много по-прозрачни, да се даде възможност не само най-ниската цена, но и по други критерии да се избират печелившите. Ще се контролира много повече сключването на договори за подизпълнение, за да не се крият там печалби и ангажименти, които не се виждат ясно. За България е крайно време обществените поръчки да станат много по-прозрачни. Това означава да влязат в интернет, цялата процедура да се следи там и да няма търговска тайна. В крайна сметка всички подадени оферти след това да бъдат отворени, за да се види кой е спечелил, защо и при какви критерии. Това нещо е изключително критично за доверието и стабилността в процедурите, които прави българската държава. Още една тема, която не беше парламентарна тема, но се случи през последната седмица, свързана е с преговорите по Южен поток. Показва се, че по пътя, по който сме тръгнали, трудно ще стигнем до крайния резултат. Съвета не е дал мандат на комисията да преговаря и не се знае България дали е поискала този мандат от съвета и дали, моето мнение, дали трябва да го иска въобще. Европейският комисар не може да преговаря, той ще отиде в Москва и господин Йотингер само ще представи своята позиция, а Русия каза, че не е готова да предоговаря договори, които са сключени с страни членки. Това не е добрият път. Ако искаме Южен поток да се случи, и то да се случи както трябва, трябва България, заедно с останалите 5 страни членки на Европейския съюз, заедно да подготвим позиции, заедно да преговаряме с Русия, а Европейската комисия да е подкрепа, а не наш адвокат. Ако искаме нещо да се случи, това е пътя. Надявам се да се вземе подобно решение и в българското правителство. В противен случай ние рискуваме да изпаднем в ситуацията или да плащаме на устойки в Европейския съюз за неизпълнение на законодателството, или да плащаме на устойки на Газпром за това, че не сме изпълнили договора с тях. Много ми се ще да се прояви разум и България да не влиза в тази абсурдна ситуация.